планини от кеш, партия на пудела, мога да кажа, вие сещате коя е тази партия. Това красиво същество носи пачки към господарите си, които ги видяхме на снимките, кои са. Целият елит, в кавички, на ПП, ДБ, е на тези снимки. В дружески, да не кажа особени така състояния, с едни контрабандисти. А да говори за мутренски времена, Сим Петков, след като това се е случило под ръководството на техния финансов министър, техния МВР шеф Рашков и цялата тази кохорта, която е в, меко казано, особена близост, почвам да се съмнявам каква близост е цялата тази група, нали, това е нечувано. Защото България такъв скандал не е виждала до този момент.